Естествената вътреочна леща представлява прозрачна структура, която е разположена в окото точно зад ириса. Нейната функция е да насочи светлинните лъчи към ретината. Роговицата играе ролята на прозореца на окото. Тя заема 1/6 от външният му слой. Основната функция на роговицата е да фокусира и препраща светлинните лъчи към ретината. При еметропично или нормално око, светлината идва от далечния образ и се фокусира върху ретината. В този случай пациентите нямат рефрактивна грешка, в резултат на което виждат ясно надалеч. Еметропията е състояние, при което формата на роговицата заедно с аксиалната дължина на окото са в такова съотношение, че навлизащите светлинни лъчи се фокусират точно върху ретината. В ранна възраст еметропичното око вижда еднакво добре както наблизко, така и надалеч. С напредване на възрастта над 40 годишна възраст, дори далечните обекти да остават ясно видими, се наблюдават затруднения в фокусирането на близките обекти. При хиперметропия или далекогледство, светлината, която навлиза в окото, се фокусира зад ретината. По правило, хиперметропичният пациент се оплаква от проблеми, свързани с зрението наблизо. Далечното зрение обаче също може да е размазано, в зависимост от степента на далекогледството и възрастта на пациента. Миопия или късогледство се наблюдава, когато кривината на роговицата е твърде голяма или окото е по-дълго от обикновеното. В тези случаи светлинните лъчи, навлизащи в окото, се фокусират пред ретината, причинявайки замъглено далечно зрение. В повечето случаи на миопия или късогледство, зрението наблизо е ясно, докато това надалеч е замъглено. В ранна възраст миопичните пациенти могат да компенсират това чрез използването на очила за далечно виждане, което им позволява да виждат добре и надалече и наблизо. С напредване на възрастта обаче, способността им да виждат добре наблизо дори и с очила отслабва. Като резултат, тези пациенти трябва или да махнат очилата за далеч, или да използват леща, която ще коригира както далечното, така и близкото зрение. Най-новият метод за корекция на миопия е лазерната корекция. С тази процедура се намалява кривината на роговицата, в резултат на което светлината се фокусира обратно върху ретината. При хиперметропия или далекогледство, светлината, която навлиза в окото, се фокусира зад ретината. По правило, хиперметропичният пациент се оплаква от проблеми, свързани с зрението наблизо. Далечното зрение обаче също може да е размазано, в зависимост от степента на далекогледството и възрастта на пациента. Хиперметропия или далекогледство се наблюдава, когато роговичният меридиан е твърде плосък или окото е по-късо от нормалното. В този случай светлинните лъчи, които навлизат в окото, се фокусират зад ретината. Младите пациенти с ниска степен на хиперметропия имат затруднения с фокусирането на близки предмети, а тези надалеч са ясно очертани. С увеличаване степента на хиперметропия, образите наблизо все повече се размазват. С напредване на възрастта и загуба на акомодация, хиперметропите не могат да фокусират близки предмети. Започват да изпитват затруднения и при фокусиране надалеч. Най-новият метод за корекция на хиперметропия е лазерната корекция.
С тази процедура се увеличава кривината на роговицата, в резултат на което светлината се фокусира обратно върху ретината. Когато светлината достигне неравна повърхност, тя се пречупва. Този процес се нарича рефракция. Двете основни рефрактивни повърхности на окото са роговицата и вътреочната леща. Те, едновременно с другите вътрешни структури на окото, работят заедно, за да фокусират светлината върху ретината. Ако светлината не е фокусирана върху ретината, се наблюдава късогледство, далекогледство или астигматизъм. Тези аномалии се наричат рефракционни аномалии. Астигматизмът е рефракционна аномалия, при която светлинните лъчи, навлизайки в окото, не се фокусират в една точка, което е необходимо условие за ясно зрение. Вместо това, светлината се фокусира в две отделни точки, но не върху ретината. Къде се насочват образите, зависи от това дали астигматизмът е придружен с миопия или хиперметропия. Астигматизмът причинява смущения в зрението, което води до замъглени образи както надалеч, така и наблизо. Най-съвременният метод за корекция на астигматизма е лазерната хирургия. Тази процедура променя неправилната кривина на роговицата, с което прави възможно фокусирането на светлината в една точка върху ретината. Човешкото око може да променя фокуса от далечни към близки обекти. Този процес се нарича акомодация. Когато светлинните лъчи от близки обекти преминат през окото, те се фокусират зад ретината. За да попадне фокуса на светлинните лъчи върху ретината, е необходима акомодация. При акомодация цилиарните мускули в окото се съкращават, което води до увеличаване на лещата. В резултат на този процес светлинните лъчи се фокусират обратно върху ретината. При наблюдаване с камера се вижда, че акомодацията е бърз и механичен процес и ние дори не осъзнаваме, когато акомодираме. Когато сме млади, естествената леща в окото е изключително гъвкава. Това позволява лесното фокусиране на близки предмети. С времето обаче това и свойство намалява и човек изпитва затруднения при фокусирането на близки образи. Това състояние се нарича пресбиопия и е естествено с напредването на възрастта. Появява се при всеки човек, независимо дали преди е имал проблеми с зрението. В самото начало пресбиопията се изразява в затруднение при прочит на дребни букви, като например меню в ресторант, мобилен телефон или вестник. Хората несъзнателно неутрализират този проблем, като четат от по-голямо разстояние, а в някои случаи и с помощта на допълнителна светлина. С напредването на пресбиопията пациентите вече не могат да компенсират с отдалечаване на текста и често се оплакват, че ръцете им не са достатъчно дълги. На този етап при повечето пациенти се налага корекция на зрението за близо. Тъй като с времето състоянието на окото се променя, рутинните прегледи при офталмолог са много важни. Има немалко методи за корекция на промените, настъпили във вашето зрение в резултат на пресбиопията. Ако не съществуват други зрителни проблеми, очилата също могат да са решение. В случай на късогледство или далекогледство обаче са необходими нови очила. Тези очила могат да коригират зрението както само за едно разстояние, например наблизо, така и при различни разстояния. Някои хора предпочитат удобството на контактните лещи. Те също могат да коригират зрението на едно или повече разстояния.
Ако пациентът не желае употребата на очила или контактни лещи, презбиопията може да се коригира и чрез хирургическа намеса. Пример за такава процедура е заменянето на естествената леща на окото с изкуствена. Тъй като новата леща възстановява далечното зрение и подобрява това за близо, окото може да фокусира по-лесно. Рефрактивните лазерни процедури като лейсик или ПРК също са решение. Друга процедура използва високочестотна енергия, за да промени повърхността на роговицата и да подобри зрението наблизо. Лечението на презбиопия е често срещано. Вашият офталмолог ще ви посъветва кои варианти на лечение са най-подходящи за вас.